Здравейте, приятели! Днес искам да ви изненадам с нещо много специално. Знаете, че моите умения съм ги показал в годините назад по много медии, в различни кулинарни предавания. Днес искам да ви покажа една рецепта на селска трошия, която ние си я правим аз заедно с моето семейство, но искам да ви кажа, че за мен и за моето семейство е един специален ден днеска, тъй като ние навършваме с моята съпруга 17 години от нашия брак, от нашата сватба. Затова аз тук съм приготвил едно цвете на моята съпруга, която малко по-късно ще изненадам. И да си пожелаваме здраве, щастие, късмет, още много години по 17 да имаме, но да се върнем на днескашната рецепта. Ще ви кажа как се прави зимна селска трошия, така както се я правим ние с моето семейство. За целта, най-напред ни е нужен бидон. Аз съм си приготвил бидон, който всяка година се прави в този бидон, но има и канелка. Защо има канелка? Като сипиме накрая разтвора, ще ви обясня как се прави, за да може 10-15 ден да се протаква. Значи при точност, така както се казва, слага се на по-високо бидон, долу слага се кофичката, една-две кофи на вечер, за да може да се протаква цялото троши, да може да се умешат продуктите. Най-важното кое е? Най-важното ни е зелето. Ето това зеле е точно за трошия. Ние в нашия край му казваме кюсе, нали, зеле. Това нещо е цвекло. Червеното цвекло има страшно много витамини, дава цвят на трошията, което става една прекрасна червена трошия, да чак да се допива и ракия. Също така слагаме зелени домати. Зелените домати стават уникални, когато постоят вътре в самата трошия. Така, кирвиза. Кирвиза е много важен продукт за трошията, защото тя дава невероятен аромат. Аз вижте, даже кочаните съм ги нарязал, защото те са бъкани, както му викаме ние, с витамини. И вътре в тях стои всичкото това, което е нужно за организма. Морковите. Виждате морковите, малко по-етро съм ги нарязал, защото децата обичат като вземат един голям морков, а не едно малко морковче, нарязан като за салата. Така, другото, което е карфиола. Карфиол също така, децата знаят, че много го обичат. Или всичко това нещо трябва да влезне в ето този бидон. Но как се поставя? Аз съм нарязал предварително зелето. Ето го, вижте как, махнал съм корена. И за целта започвам да реда вътре в самото буре. Така, видеооператорът е моя син, Валентин Славеев Мачи, който също днеска беше награден с купа, който участва в един невероятен крос, който беше организиран тук от общината. И той спечели два златни медала, две постижения на 800 на 400 метра. И медалите са му тук и купите, после ще ви ги покажем и тях. И така започвам да реда най-напред зелето. Също така, докато го реда, искам да ви кажа за моя син Валентин Мачи, че той ходи на DJ Академия, той също иска да се занимава с музика. И за бъдеще ще видите много негови изненади. Разбира се, и с още доста неща се занимава. Отдавно се не знаете, човек има около 200 таланта в себе си, но той ще развие един или най-много два. Така. Сега ще ви покажа какво съм направил. Така. Първия ред съм го наредил зелето вътре в бидона. Ето виждате как. Нарежда се почти да е плътно. Така, след което започваме. От всичко по-малко хвърляме вътре. Ето. Карфиол. Цекло. Каквото сме го нарязали. Моркови, домати, кервиз. От всичко слагаме вътре. Горе-долу, така като правя сметка на 3-4 зареждания, да има от всичко да сложим вътре. Ето сега ще сложа и от зелените домати. Така. Слагаме зелени домати. След това слагаме с шепи и от морковите. Разбира се, слагаме и от карфиола, защото той е много сладък и децата много го обичат. Така, взимаме от кирвиза,
Хвърляме от кучанчета долу, защото те са полезни. После като се накиснат, така да кажем по-нашески, и попие в него цялата марина, добива страшен вкус. Аз съм си нарязал също и целият кервис, е така, защото той е много полезен. И когато се гребнете от трошията, можете да си хапвате и кервис. Ето това е. И така, пълните догоре. След като се напълни догоре бурито, какво правиме? В една кофа от 10 литра, слагаме 10 литра, тя може и по-голяма да по-малка, но 10 литра вода слагаме вътре. По принцип се слага половин литър, половин килограм. Всъщност едра сол. Едрата сол хубаво се разбива вътре в водата, след което заливаш. Втора кофа, пак половин килограм сол, заливаш. Аз даже до някого, така като правя сметка, винаги две кофа и половина са се хващали. Пак правя 10 литрова кофа, пак слагам половин килограм сол, пак я разбърквам и там докъдето ми стигне, следващия разтвор го сипвам в мивката. Но по този начин хващам най-хубавото съотношение на вода сол. И интересното, което искам да ви кажа, че това е най-моя идея, но правилното е, нали, 10 литра вода, половин килограм едра сол. Но аз слагам 470-80 грама сол. И когато я пробвам и е безсолно, да речем, може да добавя сол, нали? Знаете, че ако сме сложили повече солена сълчица, няма как да извадим, след това трябва да разреждаме вода или да добавим другите стойности, но вече след като солта отишла в повечето продукти, няма как да влезе в другите. И така, пълним догоре и след това ще ви покажа един ден, когато стане трошията тук след 10 ден на 15 на най-много, нали, при протакванията, как ще изглежда нашата трошия. Ето това е, очаквайте, за напред ще ви покажа още много кулинарни рецепти. Довиждане, до нови срещи!